Добро утро! Епизод номер 398 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е защо напускат хората. Името на този епизод е силно повлияно от емоциите, които бушуваха вчера в представянето на книгата «Студен душ за менеджери». И получи много хубава дискусия с много емоции, много проблясъци и осъзнавания. Освен за книгата, всъщност книгата е фундамента, върху който стъпваме, и самото представяне, което беше вчера в София, беше изключително фокусирано върху това ръководителите на екипи, които присъстваха, да преодолеят нещо конкретно, да прескочат някаква бариера, която имат. И се получи много интересно с това, че един от хората сподели, нали, че се че е преминал в период, в който е напуснал заради менеджера си и съответно отишъл на друга компания, и казах: момент, стоп, пауза. Не си напуснал заради менеджера си, напуснал си заради себе си. Тоест, заради твоето неприемане за каква е философията, начинът, по който се държи, начинът, по който общува, въобще заради това, което е и това, което прави менеджера ти, но заради твоето неприемане или несъгласие. Тоест, не си напуснал заради менеджера си, напуснал си заради себе си. И това е много хубав момент, за да подчертая, че всъщност не напуснал съм заради менеджера си. Това е в съответствие с популярното клише, че хората се присъединяват към компании, но напускат менеджерите си. Не, искам да разбия този мит. Хората не напускат менеджерите си. Напускат или не напускат заради себе си. Не напускат заради менеджерите си, а на 100% напускат заради себе си. И понякога менеджерите, в зависимост от това дали са свършили не толкова добра или не толкова добра работа, или така индиректно помагат на хората да напуснат или съответно да оставят, да останат. Но това е мит, че хората напускат заради менеджерите. Или пък, че остават заради менеджерите. Още по-голям мит. Хората на 100% винаги правят, каквото и да правят, го правят на първо място заради себе си. Друг е въпросът дали е осъзнато, и когато не е осъзнато, влизат в ролята на мъченици, влизат в дондуркинг, влизат в юркинг, влизат в такива емоционални сривове, защото правят някой заради някой друг. Но истинската работа е да вникнат защо правите това заради себе си. Тоест, ако щете, това е лема, не подлежи на доказване като теоремите. Това е лемата въобще в целия ви живот и в цялата ви работа. Всичко, което правите, го правите заради себе си. И в момента, в който си кажете, че напускате заради менеджера си, или правите нещо заради екипа си, или оставате заради менеджера си, има смисъл, за да стигнете до истината, да отидете едно, две, три нива по-надълбоко. Защо работите заради екипа си? Или защо напускате заради менеджера си? Коя е истинската причина? Ако ще те, защо оставате заради екипа си? Нали, това, което вкара много хора, ръководители на екипи, в една мъченическа роля. Нали, вече съм изтощен, мразя си работата, едва ли не, но работя заради екипа си. Не, не работи заради екипа си. Заради себе си. Но защо заради себе си? И в момента, в който влезете на няколко, на 2-3 нива по-надълбоко, поревете малко, посмеете се, пак поревете, пак се посмеете и ще стигнете до истината, до Хиггс бозона, защо всъщност правите това, което правите в момента. В частност, защо напускате? Или защо, така може да отговорите или да провокират хората, които напускат? Защо напускат? И ако проведете наистина откровен разговор с хората, които са в режим на напускане, и си казват, че напускат заради работата, заради менеджера си, не, на 100% напускаш заради себе си. Обаче, кое е нещо, от което имаш нужда, съответно, за да останеш тук, особено за хора, които са работили години наред в определена компания, тръгват да напускат и казват, че напускат заради стреса, заради неразбирането. Не, напускаш заради себе си на първо място. И нека да видим от какво имаш нужда, за да останеш, ако щеш. И това е, оттам започва истинския разговор с хората. Но без такова замаскиране, слагане на маска и маска на маската, че заради хората, че заради някой,
пълен булшит е това. 100% е заради себе си. Така че с това ще ви поканя да се замислите на първо място. Първо да си отговорите защо напускат хората. Хората напускат заради себе си на 100%. Не напускат заради менеджера си, не напускат заради стреса. Не. Този стрес е стрес за тях, но за колегата, който е в съседство и върши същата работа, той не е стресиран. Нали? Тоест не е заради, не е заради работата, заради себе си, заради моята неспособност да се справя с този стрес, заради моята неспособност да откликна на очакванията, които има към мен. Това е причината, поради която напускам. Първо да си, и всъщност мисля, че основното нещо, с което може да ви бъде полезен този епизод, е ново откровено ниво на разговорите, на първо място с себе си, но на второ място с хората, с които напускат, защото може да спасите взаимоотношението с хората, които казват, че напуска заради стреса, заради работата или заради нещо си. Кажете му, напуска заради себе си. Дай да видим дали може да ти го дадем или да си го вземеш това нещо, от което имаш нужда. Може да е повече време, баланс, може повече финанси или каквото и да е. Кажи си какво, без да обвиняваш хората. Кажи си заради себе си, ако напускаш, какво имаш нужда. И имам усещането, че благодарение на този епизод стотици, ако не хиляди кариери могат да бъдат променени, колкото и нали, бомбастично да звучи. Но ако достатъчно хора го чуят това нещо, достатъчно ръководители на екипи и проведат този разговор, защо напускаш, ама наистина, стартирайки от себе си, от какво имаш нужда, много кариери, мисля, че могат да направят добър завой. В добра посока и за двете страни. Това беше за днес епизод 398, защо напускат хората. Те винаги напускат заради себе си. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!